Еньов ден. Това е денят на лятното слънцестоене. Православната църква отбелязва рождението на свети Йоан Кръстител, наричан още Предтеча. От прастари времена обаче хората вярват, че в полунощ срещу Еньов ден небето се отваря, стават чудеса, но и черни магии. Сънищата са пророчески. На днешния ден тревите и билките имат най-голямата лечебна сила, особено по изгрев слънце. Вярва се, че тогава то трепти и който види това, ще бъде здрав през цялата година. Това е един от най-важните летни празници в народния ни календар. С него са свързани много вярвания за лечебната сила на слънцето, водата и растенията. Затова и се чества като празник на билкарите. От билките се правят еньовски китки и венци, вързани с червен конец, които през годината се използват за лекуване. Честит празник!